acho que elas já viram, né? Сега това го издеваме тук, нали? И го слагам в раница. Това е на някой друг букука. Той няма място тук. Страхотно е. Уникална красота, това с камерата нищо не правим, звиждане става. Тук преди 15 на години с гената се мъчихме тук да се качим по това било. Няма ще такъв строг контрол. Обаче не можахме, стигнахме там до един паметник, имаше на една женица, дето е починала. И така, айде.